Ако ви предстоят пътувания по празниците, ви предлагаме нов роуминг план, който може да използвате в рамките на Европейския съюз, Турция, Сърбия и Македония. MTEL Europe and Balkan ви дава 1000 минути, 1000 SMS-а и 200 мегабайта мобилен интернет срещу дневна такса от 6,90 лева. Разберете повече в сайта ни. С новата универсална примъска смет имате шанса да спечелите до 300 000 билета в Лото Плюс на стойност 2 лева от националната лотария. Освен талоните, с печалби от националната лотария може да спечелите и 20 000 стартови пакета универсална прима. Спечелената награда може да получите във всеки магазин на MTEL или в обект от партньорската ни мрежа. Каним ви да се включите в нашата коледна игра, от която може да спечелите таблет, смартфон или телевизор, но не само за вас, но и за ваш приятел. Влезте на сайта повече заедно BG, изберете си кутия и разберете за каква награда участвате заедно със своя близък. Късметлиите ще бъдат определени чрез томбола. Желаем ви успех! Вече е ясен победителят от месечната ни игра. Това е Светлана Колева. Тя печели смартфон от Lenovo K6. Честито! Новата награда в играта ни е смартфон от Huawei P9 Lite. Отговаряте правилно на въпросите ни във Facebook и може да спечелите този смартфон. Ето какъв е новият ни въпрос. Как се казва новата роуминг тарифа на MTEL? Последвайте ни, за да научите още повече новини за MTEL.